Здравей! Комфортно ли се чувстваш? Настани се. Зареди съзнанието си с очаквания. Искай да видиш нещо необятно вълнуващо, което обаче да бъде лесно преглъщащо се. А всъщност, много ми се иска, тайно разбира се, да си дошъл да ме гледаш с лаком ум. Да търсиш въпроси, да се нуждаеш от обърквания. Добре, няма да те бавя повече. Мрак. Отваряме завеси. Всички в готовност? Музика. Онова приятно гаделичкане в гърдите се усеща. Зад кулиси. Първа стъпка на сцената. Доза страх, емоционално избухване, изтръпналост може да добавим. Излизам на сцената и то само се задейства като вълна, предизвикана от ураганен вятър. Тялото ми лети, душата ми, тя се смее. Движенията уловени в мига, кратки като премигване. Запомни ли ги? Уния движения, често грозни, обърнали гръб на естетическите форми. Естетика на волността, на свободата, на личността. Естетика дори на грозотата. Но истински. Смели. Големи. Спри да дишаш за секунда, моля. Преживей ги. Отхъпи си от момента, сдъвчи ги във времето и преглътни. И срещу тях. Срещу моите хаотични движения, изблици на ескепизъм, нека ги наречем, хора. Хора, не разбиращи медитацията ми, но поглъщащи с все съществуване моята ексцентрична визуална картина. Объркани, пленени в същия момент. Оп, извън рамката съм. Изскочих, измъкнах се, избягах. Хора, не разграничаващи моята физическа отдаденост от музикалното си възприятие. И сега ще се върнем в рамката. Спрях им я. Спрях им музиката. Нека не знаят защо. Нека единственото познато от естетиката на този момент изчезне.
Хайде, питайте. Чудете се. Танцът не отговаря защо. Той не знае как. Просто се лее. Спъва се понякога. Забива пак и пак. Просто те води. Магия! Хайде да не го коронясваме като изкуство. Не е и форма. Няма свой собствен талант. Има истинност, нужда, отдаденост. Това беше. Исках да знам дали почувствахте нещо. Поклон. Харесал или не? Почувствал или не? Аплаузи? Завеси. Аз се изморих, отивам за вода. За теб светлина в залата.